химна на българската просвета «Върви народе възродени» в изпълнение на детски хор Слава Русева започна официалната церемония, на която бяха отличени директори, учители и културни дейци, постигнали високи резултати в своята област. Те получиха наградите си от кмета на Пазарджик Петър Куленски. Благодаря ви за привилегията да бъда днес сред вас на вечерието на един от най-истинските празници – 24 май. Датата, която обединява всички българи, носи усмивки по лицата ни и ни кара да бъдем горди, че сме българи. Искам първо да се обърна към дейците на културата и изобразителното изкуство. Да ви благодаря, че вие давате облика на община Пазарджик. Пожелавам ви сцената на родния ни град да се окаже тясна за вашия талант и той да се разпростира не само в пределите на България, а извън нея. На второ място искам да се обърна към учителите. Без вас, без вашето дело, думите „Върви народе възродени“ щяха да са просто думи, написани на един бял лист. Вие сте хората, които ежедневно градите устоите на нашето общество. С думи на благодарност към дейците на образованието и културата се обърна и областният управител Валентина Кайтазова. Скъпи учители и дейци на културата, чест и почитания към вашите знания, талант, умения, към вашата дейност. Това е денят, в който аз изказвам своята признателност и най-сърдечна благодарност за добрите уроци, които вие, скъпи учители, преподавате всеки ден на нашите деца. Бъдете здрави и нека да бъде благословен, нека бъдат благословени делата ви. Да бъде празникът, да бъде България. За първи път тази година бе връчена наградата «Ученик на годината». Отличени бяха четирима ученици – Виктор Вукев и Николай Стоянов в областта на природо-математическите науки, Дарина Воденичарова в хуманитарната област, Нира Лискова за постижения в изкуството и Гергана Синдонас за успехи в професионалното образование. В категорията «Учител на годината» награда получи Елена Грозданова за работата с деца в предучилищна възраст от детска градина «Радост». С голяма чест и искрена благодарност приемам тази престижна награда. Искам да благодаря на моята директорка госпожа Енчева за подкрепата, на моите колеги. Ще продължа да работя все с тази любов и отдаденост към децата. Сърдечно благодаря още веднъж и честит празник на всички колеги. Спаска Озунова от основно училище Климент Охридски получи награда за високите постижения с ученици в начален етап. За мен е най-голямата награда е, когато се прибера след тежък работен ден, да намеря в джоба или в чантата си една бележчица, на която е написано «Обичам ви, госпожо». Или когато получи съобщение «Госпожо, благодаря за крилата и за полета». Няма нищо по-хубаво да вдъхновиш дете и няма нищо по-лесно да създадеш една мечта. Благодаря на колегите, които ме номинираха, на директора на училището ни, госпожа Грета Димитрова, за доверието, за подкрепата. Благодаря и на бившият ми директор, госпожа Роза Панайотова, за уроците, които получих от нея. Благодаря най-вече на учениците ми, които ме вдъхновяват, на родителите, които винаги са ме подкрепили. Благодаря. Николина Кръстанова бе отличена като прогимназиален учител от основно училище Иван Батаклиев. Благодаря на ръководството на моето училище, което от 15 години ми дава възможност да дарявам знания на моите ученици. Благодаря и на колегите, които са тук днес, които вярват в мен и ме подкрепят. Не на последно място благодаря на семейството си, защото те са най-силната ми опора и винаги са ме подкрепили и в добро, и в зло. Винаги съм разчитала на тях.
Награда за работата като гимназиален учител получи Валентина Малинова от профилирана математическа гимназия Константин Величков. Когато преди 9 години започнах работа в математическа гимназия, си казах, че искам да направя нещо значимо. Искам да направя отбор. Отбор, с който да се гордее не само математическа гимназия, а Пазарджик. Мисля, че успяхме и тези от вас, които следят нашите постижения, знаят, че те не са случайност. И някак си стана нормално, изпращайки ни на поредното състезание, да казват: то е ясно, че ще вземете първите места, да видим колко ще са. Да, може би звучи малко нескромно, но благодарение на ето там онези деца, които след малко ще видите, а част от тях ги видяхте в началото, за Пазарджик се говори с изключително голямо уважение на всяко едно национално състезание. Само в последните 2 месеца имаме 2 първи места и отново 3 лауреатски звания. За постижения в гражданското образование и възпитание на децата и учениците, както и за значими техни изяви в сферата на науката и изкуството, награда получи Емилия Духовникова от езикова гимназия Бертолд Брехт. Както колежката каза, аз нямаше да съм тук без моите ученици. На тях дължа всичко и съм изключително горда. Те са моята радост и моето вдъхновение. Нека да продължават така, да ни радват и да продължим заедно напред. В категорията директор на годината приз получи Живка Спасова за работата и в детска градина Валентина Терешкова. Тази награда я посвещавам преди всичко на семейството ми, което през всичките тези години ме подкрепяше и вървеше заедно с мен напред в моята кариера. Тази награда е за всички колеги, с които съм работила през тези дълги години. И най-вече тази награда е за колегите от детска градина Валентина Терешкова, които ме приеха, които ми повярваха и вървяха редом с мен, за да издигнем авторитета на детската градина и да я направим желана територия за деца и родители. Благодаря ви, колеги, от сърце! Динка Танчева бе отличена за ръководеното от нея начално училище Отец Паисий. Благодарна съм на всички вас, че заедно споделяме този момент, тази вечер. Благодарна съм и на онези, които винаги ми подаваха ръка, и на тези, на които държа ръката. Тази вечер чухте моето име, но далеч заслугата не е изцяло моя. Благодарна съм най-вече на екипа на начално училище Отец Паисий, град Пазарджик. Защото ако тях ги нямаше, и аз нямаше да съм тук. Сред отличените директори на основно училище бе Славка Апостолова, директор на Свети Свети Кирил и Методий в село Малконаре. Благодаря, че оценявате мен и моя екип, защото знаете колко е трудно, когато се работи с ученици от така наречените уязвими групи, чийто майчин език не е българският. И колко е трудно да накараме тези мили деца от най-ранна възраст да влязат в училище, да се научат да говорят на български език, да се научат да пишат и четат на български език. А това е най-важното. За директор на средно училище награда получи Тодор Джамбов, директор на професионална гимназия по химични и хранителни технологии. Няма капитан без екипаж. И най-добрият екипаж са учителите на професионална гимназия по химични и хранителни технологии, град Пазарджик. И това не са празни фрази. Наистина всеки един по-отделно има своето място в екипа и когато някой е болен или отсъства, то си лечи. В категория литература наградата получи Анна Валентинова Пуц. Литературата на първо място за мен означава духовност и светлина. Особено в това време на дигитализация, роботизация, изкуствен интелект, цари една огромна духовна тъмнина и объркване. И в тази връзка ролята според мен на всеки писател и творец
е да сочи пътя към доброто, към едни непреходни ценности, като вяра, смирение, доброта, надежда и любов. За високи постижения в изобразителното изкуство отличие получи Мария Баракова. Като човек от сферата на изкуството и най-вече изобразителното изкуство, думите не са най-силната част. Боравиме с форми, цветове и символи. Така че, моля, заповядайте в залите и станете наши ценители, почитатели, и без вас изкуството няма да е пълноценно. Това е процес. В раздел журналистика наградата отиде при Димитър Кумсийски. В последните години в нашата професия има сериозен дефицит на мотивация и това е една от причините много добри журналисти да напускат гилдията. За илюстрация ще ви кажа нещо любопитно, тъй като тук има основно педагози. Преди 25-6 години, когато започнах в телевизия Телекабел, научих с любопитство, че 95% от колегите там, а и в другите медии, са с педагогическо образование. В последните години повечето от тях се завърнаха в училище и в класните стаи. Защото явно в образованието има процеси на трайно, устойчиво, методично подобрение на условията. Нещо, което при нас, съжаление, не е така. Развиваме се все още с екстензивни темпове, но, както знаем, след нощта идва ден, след бурята изгрява слънцето и трябва да бъдем оптимисти, че това ще се промени във времето. Затова от тук си тръгвам по-мотивиран и естествено задължен. Завършвайки ще кажа, че никой не си има претенцията, че съм най-добрия, но имам претенцията да кажа, че давам всичко най-добро от себе си и поне се стремя. В раздел «Музика» наградата спечели Гергана Дачинова. В момента всеки един от изпълнителите на ансамбъл Пазарджик заслужава да бъде на това место. Без ансамбъл Пазарджик аз днес нямаше да бъда тук. Изключително съм благодарна, признателна на моите учители, на моите педагози. Искам да кажа техните имена, без които днес аз нямаше да съм това, което съм. Професор Анка и Стефка Кушлева. Признателна съм на моите начални учители, на моите колеги, които и моите колежки в момента ме подкрепят и днес изключително сгряха моята душа. За своите фотографски умения отличен бе Стефан Стоилов. За мен това е една от най-голямите награди в живота ми, защото фотографията е сърцето ми. Това, което правя всеки ден, сърцето ми натиска копчето на апарата. Това е истината. Благодаря ви, уважаеми колеги. Радвам се, че ви виждам останалите фотографии. Благодаря ви. Владислава Джамбазова беше отличена сред номинираните в категория театър. Особено се вълнувам, че получавам тази награда на тази сцена, защото това е моят дом. Това е този дом, който споделям с моите приятели. Не само колеги, бих казала, че за толкова много години те са моето семейство. И за това ще започна благодарностите си, разбира се, първо с тях. Благодаря ви, артисти мои. Благодаря ви за вашия талант, за вашето сърце, за вашия неистов труд и за вашето доверие в мен. Без вас моите мечти нямаше да се сбъднат. Без вас и без всеки един от нашето семейство, драматично куклен театър Пазарджик, нямаше да има магията. Ръководителят на ансамбъл Пазарджик Атанас Чулаков получи специална награда за обществен принос в духовното развитие на града. Благодаря за тази награда, приемаме като оценка за всеотдайния творчески труд на колектива на ансамбъл Пазарджик. И благодаря на ваше височество, публиката, защото без вас ние, нашата работа няма никакъв смисъл. Благодаря ви. Наградата за цялостен принос в развитието на културата на община Пазарджик и статуетката Кирил и Методи тази година отиде при писателят Георги Спасов. Изкушавам се от мисълта да благодаря набързо на Тиги Онина
и да се изнижа, или както се казва в една песен, един да ме няма. Но на време се усетих и осъзнах, че това ще е безотговорно. Задължен съм да кажа нещо заради всички вас, заради празничния повод да сме тук. Дори съм го написал, защото напоследък все по-малко се доверявам на паметта си. Започвам. Благодаря на господата Кибритов и Кръстанов, които от името на управителния съвет на читалище Виделина 1862 ме номинираха за наградата, която ми беше присъдена. Поздравявам комисията за правилното и решение. Знам, че наградата за цялостен принос обикновено, макар да има и изключения, се присъжда на хора като мен. Преминали първата младост, та даже и втората. Това е нещо като елегантен жест за сбогуване, като и нека последния да затвори вратата. Прозвуча малко песимистично, но всъщност има логика. Всеки принос изисква време. И това се отнася и за мен, за някога. В ролята си на учител, на директор, на писател, на администратор. Не виждам смисъл да го припомням, пък и току-що го чух и аз. Защото употребата на глаголни времена в минало време придават не само увехтяло значение на ретроспекцията, но и някак си опонира на съвременния ден. За доброто настроение на присъстващите по време на церемонията се погрижиха танцовата двойка на спортен клуб «Импулс» Виктория Александрова, Петър Величков и изпълненията на симфоничен оркестър «Пазарджик».